Днес ще ви покажа как да създавате анимирани видеоклипове с изкуствен интелект напълно безплатно, без ограничения и без водни знаци. Ето какво ще създадем. Аз съм принц Аманхотеп. Елате, има много да ви покажа. Те се разхождаха из древния град, чието тайни се разкриваха с всяка стъпка. Магията на Нил и мъдростта, гравирана в камъните. Но докато слънцето се потапяше зад хоризонта, всичко, от сценария до гласа, героите и анимациите, се генерират с помощта на изкуствен интелект. Първата стъпка е създаването на вашата история. Ако вече имате сценарий, можете да пропуснете тази стъпка. Но ако не, можете да използвате ChatGPT, за да генерирате такъв за секунди. След като нашият сценарий е готов, във втората стъпка ще създадем разказ за нашата история и ще я превърнем в аудио. Напишете: "Опиши ми всяка сцена". ChatGPT ще създаде точно описание. Превъртете нагоре до първата сцена и копирайте сценария, за да го превърнете в аудио. За аудиочастта ще ви покажа две фантастични опции. Едната е напълно безплатна, а другата е много популярна и невероятно гъвкава. Нека започнем с популярната опция. Първия метод – отворете Minimax Audio и се регистрирайте с имейла си. След като сте влезли в системата, ще получавате 4000 дневни бонус кредита безплатно, достатъчно, за да се справите с подобни проекти. Сега отидете в левия панел и изберете Текст в реч. Поставете вашия скрипт, този, който сте копирали от GPT на чата, в текстовото поле. За най-добро качество задайте гласовия си модел. Погледнете десния панел и кликнете тук и ще намерите голямо разнообразие от гласови опции. След това щракнете върху Използване, за да изберете гласа. След като сте готови, можете да щракнете върху това падащо меню, за да добавите емоционални тонове, за да вдъхнете живот на гласа. Това е прекрасна функция, която използвам често. Можете да регулирате скоростта, височината на тона и силата на звука и после натиснете Генериране. Накрая щракнете върху иконата за изтегляне, за да го запазите директно на вашето устройство. Генериране на текст безплатно и неограничено. ChatGPT може да се справи с това вместо вас. Върнете се към вашия ChatGPT. Точно под генерирания от вас текст ще видите някои икони. Щракнете върху иконата на високоговорителя и ChatGPT ще го прочете на глас по естествен и изразителен начин. Горе вдясно кликнете върху иконата на вашия профил и изберете Настройки. Ще се появи изскачащ прозорец. После върху раздела за реч и подглас използвайте падащото меню, за да изберете глас, който ви харесва. Можете също да превключите езика. Нека да продължим и да научим как да създаваме зашеметяващи видеоклипове безплатно. За това ще използвам много популярен инструмент, наречен Leonardo AI. Ще генерираме изображения и след това ще ги конвертираме в видеоклипове. Отворете ChatGPT и поискайте да ви даде последователни подкани, готови за генериране на изображения с AI, идеално за създаване на филмови разкази. Сега ще превъртим нагоре, ще копираме първата сцена и ще отворим Leonardo AI. Отидете до секцията за създаване на изображения от левия панел и поставете подканата в това поле за подкани. След това задайте размера на изображението на 16:9 и генерирайте наведнъж 4 изображения. Повторете тези стъпки за всички подкани. Конвертирайте ги в изображения и след това ги изтеглете. Сега имаме всички изображения, необходими за нашето видео. Преминахме от проста идея до цялостния сценарий и дори създадохме невероятни снимки и озвучаване изцяло безплатно. Сега нека трансформираме изображенията в видеоклипове. Ще използваме OneEye, безплатен инструмент за създаване на видеоклипове. Ще използваме уеб версията, тъй като е безплатна и достъпна за всички. Кликнете върху бутона за вход и влезте с вашия Google акаунт. След като влезете, кликнете върху AI Video и ще се озовете на тази страница. Тук можете да генерирате текст във видео или изображение във видео. Аз ще кача това изображение. Точно по-долу е полето за подкана, където можете да опишете движението, което искате да видите във вашите изображения. Ако не знаете как да пишете подкани за движение, въведете основната си идея и кликнете върху този бутон за подобряване на подканата и изкуственият интелект ще я подобри. А ако активирате звуковите ефекти,
той ще генерира звукови ефекти или фонова музика за видеото. След като сте готови, кликнете върху бутона за генериране на видео и генерирането ще започне. Но генерирането на видео понякога отнема повече от час, така че е най-добре, ако можете да го инсталирате локално. Това ще ви позволи да генерирате неограничен брой видеоклипове безплатно, без воден знак. За да конвертирате изображения в видеоклипове, ще използвам друг невероятен инструмент. Отворете Hailuo AI. Качете едно от изображенията, които сте изтеглили от Leonardo AI. В полето за подкана въведете основно движение, което искате да видите в видеото. След това изберете основното изображение за видеомодел и натиснете Генериране. Тъй като бяхме изтеглили по 2 изображения от всяка подкана, нека качим второто изображение и генерираме видеото. След като и двата видеоклипа са готови, сравнете ги и изберете това, което предпочитате за вашия филм. Повторете този процес за всички изображения и ги конвертирайте в видеоклипове. След като сте готови, запазете най-добрите видеоклипове в папка, за да ги организирате. Последната стъпка е да съберем всичко заедно в един филм. За тази цел ще използвам безплатен онлайн видеоредактор, наречен Clipchamp. Влезте с вашия имейл адрес, влезте в създаване на ново видео и ще се озовете на тази страница. Качете и пуснете всички видеоклипове един по един във времевата линия и ги подредете в правилния ред. Накрая импортирайте аудиото, което записахме по-рано към видеото, и го плъзнете към времевата линия. За да изтеглите крайното видео, просто кликнете върху бутона за експортиране в горния десен ъгъл. Ако ви е харесало видеото, ще се радвам да се регистрирате за канала ми, а пък аз ще продължа да качвам интересни видеа.